За успехи и то не какви да е успехи, а в бизнеса ще говорим сега. За такива обаче е нужна добра стратегия. Как бихме могли да я изготвим? Съвети търсим от следващия ми събеседник в студиото, Георги Христулев, предприемач. Здравейте и добре дошъл. Здравейте и добре заварили. Какви са първите стъпки, които трябва да направим в света на бизнеса, за да постигнем успех? Първите стъпки най-вероятно е да започнем да се движим, т.е. да имаме мотивацията да го направим, защото визия без движение е просто халюцинация. Стоим си, визуализираме си, представяме си нещо, но ако не се задвижим да правим каквото и да е било, няма как да се получи, няма как да поставим основата. Така че първото нещо, което трябва да направим е да започнем да се придвижваме с малки стъпки, с, как се казва, baby steps, малко по малко, да разбираме повече за нещата, които искаме да правим, за тяхната структура, за това как функционира онлайн пространството, как функционира офлайн бизнеса, какви са продажбените техники, всички тези малки съставни части, които дават голямата картина. Добре, а тези, които са малко мързеливи, какво ще им кажете на тях за малките и големите стъпки? Те са най-ефективни всъщност мързеливите хора. Аз предпочитам да общувам с доста така наречени мързеливи хора, защото те са доста фокусирани. Макар че изглеждат в ленност, в това да не се интересуват от много неща, да нямат голяма динамика, тяхният начин на мислене е поставен в посоката на това с минимум средства да си постига максимум резултат. За мен те са любими и опитвам се да привличам такива хора покрай себе си, защото една дума казана от тях понякога прави картината доста по-широка, доста по-голяма. Така че не намирам никакви съображения спрямо мързела или ленността на хората, дори напротив, подкрепям го в голямата му степен. Иска ми се обаче да надникнем в вашата лична картина, защото вие давате пример на много хора, които искат да са успешни. Вярно ли е, че вашия път започва от борсата за плод и зеленчук? Да, така е. Семейството ми търгуваше на едро с плодове и зеленчуци от 2006 година. Още от тинейджър съм израснал по тържища, по борси, възпитан съм на много работа. Това е един много динамичен, много хвърчащ бизнес. Буквално е хвърчащ. Необходимо се да ставаш по-тъмно в 3-4 часа сутринта. Понякога минават денонощия наред в сън, без сън и в работа. Възпитан съм на това да уважавам стоката, да уважавам парите, които получавам и да, така е. Добре, това ли ви мотивира и ви направи успешен? Да ми мотивира не, по-скоро даде ми представата, ясната представа за това как всъщност функционира търговския процес. За това всъщност колко е важно да уважаваме продукта, който продаваме, колко е важно да уважаваме човека, на който го продаваме, как се изграждат дългосрочни отношения, как трябва да се внимава с опаковката, с нейното позициониране, с абсолютно всичко, което е необходимо за един бизнес процес. Това ми даде като знание. Мотивация търся нова всеки ден. За мотивацията като такава. Всяко едно нещо, което ми се случва в ежедневието, си опитвам да намеря начин, по който да го подобря. Да намеря нов, по-ефективен начин за това да се случи. С по-малко усилия, по-голям резултат. Това ми е по-скоро мотивацията. Всеки ли обаче може да бъде предприемач? Всеки ли може да направи свой собствен бизнес, да бъде успешен в него? Ами да, всеки. Но тук трябва да дефинираме бизнес. Типът бизнес one-man show, както аз го наричам, т.е. един човек, който предоставя едни услуги или продава един продукт и това му е работа, това не е бизнес. Това просто е добре платена работа, ако изкарва пари от нея. За да развива един човек бизнес, са необходими малко повече умения, малко повече собствена воля за това да се обучава и да се развира всеки ден. Право, счетоводство, управленчески умения, продажбени умения, така наречените soft skills, те са най-важни в посоката на бизнеса. Както и в политиката, не е нужно политика да бъде експерт. Бизнесменът не е необходимо да бъде експерт също. Важно е да може да събере добрите експерти покрай себе си, така че да се развива бизнеса и всичко да си бъде на мястото. Ролята на парите обаче къде е? Да си представим, че имаме един човек, който притежава всички тези качества, които вие щрихирахте, има добри идеи, но няма пари. Ами, това не е голям проблем. В смисъл, парите винаги са фактор. Ясно е, че винаги са фактор. Нещата струват пари, човешки ресурс струва пари, инвестициите и всичко останало.
но с добре представена идея може да се събере екип от приятели, колеги, съмишленици, които да постигнат резултата или така да стартират нещата с минимум средства. Ясно е, че няма как да е съвсем без пари. И това е илюзия, но има много неща. Има кредитиране, има финансиране, има така наречените бизнес ангели, има инвеститори, има хора, които искат да подкрепят процеса. Стига някой да дойде и да заяви, вижте, искам да правя това, подкрепете ме да стартирам, да правя и да се развивам. Тъй като сам загатнахте за ролята на интернета и социалните мрежи, вие сте, ако мога така да се изразя, имейл маркетинг специалист. Какво ще рече това? За такива като мен, непросветени в тази област. Имейл маркетинга, това е всъщност основната ми услуга от дигиталния маркетинг, който предлагам. Предлагам 100%, това е основният ми бизнес, 100% от дигиталните услуги, но и с имейл маркетинга стартирах в започването на своя бизнес и така успях да натрупам голяма клиентска маса. Много хора си мислят, много колеги си мислят, че аз съм сървърният администратор, който управлява процесите. Това не е така. Аз съм стратега, който прави продажбеното писане и планира стратегията за това как да може моите клиенти да извлечем максимална полза от тази ефективност на доставянето на съобщенията. Имейл маркетинг е много прост процес. Той изпраща вашето търговско съобщение до хикс на брой потребители. И колкото имаме в България, до толкова можем да изпратим или колкото ни разполага базата данни. Има много условности във формата не поискано съобщение, във формата поискано търговско съобщение. Те се изпълняват и психологически, и технически по различен начин и се изисква малко повече опитност. Да кажем, че механиката е една и съща. Всеки може да си отдели 3-4 дни за чиста механика, за това как функционира системата, как функционират HTML-ите, софтуера и така нататък. И да кажем за седмица може да си стартира сам кампания. Наистина може да го направи добре, даже и за по-кратко. И оттам насетне се изискват умения за наблюдение, умения за анализи, които идват с опита, които идват с опитността. Но имейл маркетинга, най-просто обяснение, доставим вашето търговски съобщение до колкото адресати пожелаете. Добре, гаранцията за обратна връзка къде е? Гаранция Франция. Колкото е по-добро заглавието на съобщението, колкото е по-секси така в кавички, трябва да грабне. Толкова ще е по-голям open rate, колкото е по-фокусирано съобщението, толкова повече ще имате обратна връзка, която желаете. Потребителите сме изпълняващи действията на търговеца. Ако търговецът ни каже, кликнете тук, за да видите повече, ние ще кликнем. Ако ни кажете, позванете на този телефон, за да вземете повече информация, ние това ще направим. И това е функцията на търговеца, да може да си представи съобщението така, че да получи резултата, който желае. Вие правите ролеви игри. Помагат ли те? Какво представляват? Ролеви игри, да, това е така наречен sales coaching или развитие на бизнес. Има много хора, особено в онлайн среда, които и да ти кажат, виж, аз искам да правя онлайн бизнес, помогни ми. Аз казвам, окей, но коя част от онлайн бизнес искаш да правиш? Искаш да си администратор, искаш да си управляваш кампаниите в социалните мрежи, искаш да си оптимизатор, искаш да работиш с търсачките, да обслужваш клиентите, да вдигаш телефона, да експедираш пратките, ако е онлайн магазин. Кое от всичко искаш да правиш? И тогава в по-голямата част на хората, на моите клиенти разбират, че всъщност това е едно доста голямо пространство, в което не е еднозначно. Изискват се екипи, изискват се знания, умения, техники и така нататък. Накрая бих искала да ви провокирам с една мисъл на Марк Твен. За да успееш в живота са ти нужни две неща, непокизъм и упоритост. Това важи ли за света на бизнеса? Не съм съгласен с думата успех с господин Твен. Да успееш да се провалиш също е успех. Тоест да успееш да се развиеш, предпочитам аз, да успяваш постоянно да се развиваш и да надграждаш себе си и бизнеса си. Това е за мен правилната посока. По отношението на непокизма е въпрос на гледна точка. Аз развивам и подобрявам всеки ден, не ми е необходимо да съм непокис. На мен ми пука и това работи за мен. С лекота. Това е формулата, която очевидно дава резултата. Благодаря ви, че бяхте мой гост с Георги Христулев, предприемач. Говорихме за това как се прави успешен бизнес онлайн, пък и не само.